здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Вие сте особени новини и коментари с мен, Андрей Кираков. Както казват хората, след преображение, което беше на 6 август, лятното време така се преобръща, причупва се и тези дни виждаме така как омекна лятото, стана доста приятно навънка. И сега идеалното време всъщност за море. Аз лично вече установих, че юли месец, да отидеш юли месец на море е направо убийствено в този най-гореш и тежък месец. И вече от много години юли месец изобщо не ходя на морето. И август, чак след, даже август след 15-ти за по-сигурно, след 15 август Богородица, един друг голям празник, тогава пък вече със сигурност така времето се попречупва, умеква, става идеално и за море, и за изобщо за почивка. Тук съм си отбелязал няколко теми от последните дни, които ми направиха впечатление. Ама като сме започнали за морето, да продължим темата за морето, вече от не знам от колко, 10-15 години и повече, нашето хубаво Черноморие, което, айде, че то, че е малко презастроено е, обаче с тия летни вируси, които хората ги хващат там почти задължително, и с повръщане, с разстройство и с не знам си какво, значи почти няма човек, който да отиде на нашето море, да не се върне с вирус. Дали ще го хване на третия, дали на петия ден, е късмет де. И не знам хората, и знаят, че ще ги хване нещо такова и продължават да си ходят. Аз лично много си го харесвам, пак да кажа, наше Черноморие, обаче преди 7-8 години или 10 последно като бях, не, всъщност преди 3 години пак ходих за малко, обаче това е, хващата, неминуемата хваща някакъв вирус, разстройство, нещо, температури, повръщане от мръсната вода, която се излива направо в морето от там, от хотели, от станции, от всичко. Се излива направо в морето и просто, на съжаление, така се получи. Затова и много хора отидаха в Гърция, не че толкова нещо там е по-различно, но просто чистото море е по-чисто, няма ги тия неща и така хората затова полека-лека тръгнаха на юг към Гърция за моретата. Ами и тук за една друга лятна тема. Не знам дали ви е направил впечатление, които, особено тук, който някой се разхождал вечер по центъра, по градската градина. От 2-3 години особено прави много силно впечатление. Сега лятото се връщат ромите, да ги наречем. Тия нашите по-тъмни съграждани. Те се връщат от Германия, от Холандия, където са на работа. И си карат почивката тук по Пловдив. Обаче много се научиха да идват към градската градина, край езерото, там да се снимат. Сватби също през деня много правят, там ги снимат младоженците по главната и са, ги виждаш или на групи. Обикновено те се движат на групи, но някой път и по семейство, така семейство с едно-две деца. Обаче, много, значи, почти аз някой път като излезе вечерта тук към главната, 50% на 50% вече, особено лятото съотношението, прави впечатление. Обаче тия хора са доста вече са по-европейчили, което е много хубаво. Така културни, говорят си по-правилно, по-спокойни, разправят разни. Аз се заговорих даже с един човек миналото лято на една детска площадка, де. Даже той зед ми обяснява за Швеция, за Холандия, там нещата, за политиката, за Германия, ама между другото точно това за
темата за децата си говорихме, която тук Евгения много често шегува с нея, че наистина там се отнемат деца в тия по-северните държави. В по-северните държави това се го има, особено последните години. Просто те са по-други, нали? Затова е англосаксонци, така да ги наречем. И законодателството им е по-различно. И изобщо обичаите, и културата, и всичко. То затова все пак има разлики. Това отнемане деца съществува, не че само тук наплашат, както че в Норвегия примерно взимали децата. При няколко случая, примерно съседи се обаждат, казват, абе, тук има, чуваме скандали, нещо, това семейство, детето плаче, това нещо се случва. И примерно и веднага идва да проверят един-два случая, три, направо на третия път, ако имат три сигнала, могат да ти вземат детето, идват четири полицаи, взимат детето, не ти казват нищо, просто прибират го. А това съм не само, говорил съм и с един адвокат наскоро, който се занимава с такива, българин, който се занимава с такива дела в Англия. И това съвсем реално си съществува. И на него повече потърпевши са чужденците, разбира се, защото примерно в Англия един англичанин може така да има такива сигнали срещу него, но все пак си е местен. А за някой чужденец, ако се чуе такова нещо, набързо се задейства процедурата по отнемане на децата. Ало, да. Ало? Да. Добър ден. Ако искаш да направиш на някой мръсно, ще кажеш и ще ти детето под задника и на третия път вече ти го взимат. Да, нещо точно така. И ти му го връщаш на него. Аз това съм го чувал, ама не толкова за Англия, колкото за Швеция, Норвегия. А, там да, и да, да. За Англия, да, не да. Знам, съм сигурен за там, но сигурно го има и там. Но не е чак толкова прието. Във всякото общество имам предвид, за техните деца, не за нашите. Вие явно сте любител, като за морето стана въпрос, на мъртвото вълнение, що мотиват явно си, то след 15 са, сигурно си има мъртво вълнение, няма начин. Обичате да ви влече навътре, така краката да ви ги дърва. Много е готино, аз веднъж така са таковахта, да видиш как ми насръкнаха таковата. Кофе ти по главата, защото как ми излизам. Това кога беше, края на август ли? Еми да, задоволително. Край на август и началото на септември, даже и по-рано някой път и от 1 август. Те казват там вече дали има или няма, но някой път е много силно. Сега друго искам да кажа, с новия закон за движение по пътищата. Днеска хванали един шофьор там с наркотици на лека кола и хванали един тирджия с над 3%, представете си, закачите на танк и да си турите вътре, не знам какво, взривоопасно нещо и да карате с него. И не знам, нямам думи. И да чакате да не засегнете никой. Абе, това, тия хора изобщо няма такъв. Другото, което е новия закон, знаете ли какъв е? Да. Взима по тира и им пожелавам тира да е пълен, защото не можах да разбера и то тир ще си го завърт после някъде. Какво ще го правят този пълен тир, като го вземат? По новия закон трябва да вземат тира. Така, това е най-важната тема, която си бях отбелязвал за днеска. Ето, господин Шопов ме изпревари. Значи, и го чух да го коментират самите съди миналът момент, тая седмица даже беше. Член 343 с... Даже си го запомних. Член 343 с новата поправка се отнемат превозните средства. И това е какво чудо ще стане. Ти първа начало, то от тази седмица започва да действа този закон, обнародван там с съответните наредби. Какво чудо ще стане с това отнемане на превозни средства при употреба на алкохол и наркотици, но не разбрах дали само в случай на катастрофа ще го отнемат или по принцип, или при причинено там път, така да е, ако си бутнал някой или нещо. Но ще се отнемат превозните средства, ако не е ваше превозно средство, ще се заплаща равностойността му в лева. Представете си, значи ще стане, значи още другата седмица ще настанат едни викове. Понеже, представете си, карам някой на чужда кола за 50 000 лева и пиян да е, нали, то не е. И като го спрат, айде,
плаща 50 000 лева, как ще стане тази работа? Не знам. Ало, да? Здравей, Мади и Момко. Здравей. Андрели, как да. Фамилията не ти знам? Вече по-рядко се обаждам, а вчера Евгений от някои хора не може да хване човек линията. Много хубаво говорите, ама трябва да мислите и да разсъждавате защо се получава така и в пътно-транспортни происшествия, и в социална дейност, и защо Холандия, Швеция, Дания, Норвегия е така. Защото сега говорите и точно типично за нашата телевизия след две седмици, три всичко се забравя. Знаете ли, що така в Холандия и в Дания, Норвегия? Да, не. Искат да им вземат обикновено, нали знаете кой е ползва социалните програми в тия държави? Да, да. Не ги обиждам, вие ги казахте. Да, да. И много, много, много добре се забелязали, че аз го забелязвам, че по главната на Пловдив върват лято. Брати роми и са много добре, по-добре облякани от нас. Добре и са, добре. Държат, и че накрая на август, септември ще се отидат. Да, ама не отидаха в Москва, ама отидаха в Европа. За която Москва много хора блиндеят и как се прави на русофили и на русофоби. Там им вземат децата и ги наказват, защото е социална държава и плащат всичко. Като видят, че едно дете, това е причината. Не шопов да се смее за какво били и за какво. Да, там е друго правило, друг свят. Извинявам се, Андрей. Да, да. Друг свят. Няма да ги правят джендъри. Защото като питате русофилите, казват, те ги взимат и ги правят геви или лесбийки. Затова ги вземат да ги правят. Няма такова нещо. И веднага се намесва Истанбулската конвенция. Вземат ги, като не може да се грижи за семейството си, за децата си, отиват хората, гледат да им дадат един нов свят. Ново нещо. Да живеят тези деца нормални. Говорите за пътно-транспортни происшествия. Аз така подразбрах, че пътуваш много навънка, може би да не си обърнал внимание. Всеки ден да. В нова телевизия, BTV, канал едно на българската национална, проруската телевизия, защото в България почти 90% са проруски телевизии. Какво дават, уважаеми Андрей? Дават само катастрофи, насилие... Не, само секунда. Изтърпима малко. Да, да, да. Дават само Тенчо Тенев, бившия шеф на КАТ, този в Корофей, само дава идеи какво става. Ама този човек, аз вчера го казах и на Евгени, този човек, когато този внука на генерал Семерджиев уби до дъщеря ми, понеже живее на булевард България в София, уби двете момичета с джипа и после след една година спорим дали е бил другиран или не, даже се получи версия, че някакви други две момичета са карали, той не е бил, няма какво да коментираме. Този същия човек беше началник на КАТ. И той сега така критикува системата, ама ми казвам, забележи, няма ден, който той да не е в някакво студио на някаква национална телевизия. И как мигрантите влизат от еди къде си? Да, и на Евгений му казах, и на вас ви казвам, млади човече. От как Ради вдигна юмрука, Бойко хубав лош, корумпиран къвто, Ердоган, какво правиш и там ходиш и молиш му се, кланиш му се, ага, ефенди, турците не пускаха толкова мигранти. За последните служебни кабинети и това минаха толкова мигранти, отрепаха полицаи. И как? Никой няма. Въртат са едни пари. В едни две студия чух 5000 евро дават на шофьор, където кара в джипа 15 мигранти, му дават 5000 евро да ги прикара. Ами полицейски шеф на гранична полиция там нагоре, колко пари са взели? Можеш да предположите, уважаеми Андрей? Да, да, знам, знам. Аз имам даже вътрешна информация за каналите, ама взима, да. В началото по 1000 евро дори плащаха на мигрант от граница до граница, ама сега падна цената към 300 евро. Дават за мигрант. Примерно, ако прекараш 20 мигранта, по 6 хиляди евро, съответно 12 хиляди лева. Ама не си заслужава, защото да вкарват тук в България директно в ареста, в затвора и така нататък.
Така. И в, в Турция има по неофициални данни около 13 милиона бежанци има в момента в Турция. Аз го чувам също от различни хора. По неофициални данни. Хубаво, че са там на юг, около Сирия да е основно и са основно сирийци. И тая маса, ако реши, реши да тръгне към Европа, не знам какво ще правим. Истина. И... А сега пък това за законите, за... За кат там сложна работа. Трябва да се направи нещо, разбира се. Трябва да се направи нещо да се намали. То се прави да е все пак. Помалко се хвалят се, че намаляват смъртните случаи на годишна база жертвите по пътищата. Да? Здравейте, Андрей. Петър Мечев се обажда. За първ път се обажда на вашето предаване. Да. Какво мога да кажа? Има закони в България. Аз съм 34 години шофьор-професионалист. Ага. Закони от тези се спазват. Нали, говорим, ето, правилно казах си преди малко, и Милин Цветков, и момичницата, както и... Що си мой човек край? Тенчо Тенец, да, той сега в Сеногород някъде пак е шеф. Както Пловдивския на областно управление на МВР, как го премести от една работа на друга. Те не ги махат. Той Стамбулийски иска да си дел оставка, че не е взял мерки, които трябваше да ги приеме. Жената, майката, впрочем, де, от Сълъпица, продава, предава работи преди него на, на прокурора. Пак да взимат мерки. Няма никой, който да ги контролира ли, няма власт ли, не знам, не мога да си представя. Аз съм шофьор. Що съм нарушил, ще ме глобяват. Аз никога не спора. Преди 7-8 години в Анаха, че карам превишена скорост от хирургите, това 123. Ми дава отидел, платих 140 лева. Как ще спора, като аз съм виновен? Но няма. Приятен ден, за това се обаждам. Да. Гледам ва постоянно. А, благодаря, благодаря. Да. Благодаря и аз много. Да. Тук няколко теми, които спомена Гълъб, ще ги коментирам. Ало, да? Ало? Да. Григор Русов, да, да. Аз до сега всичко, което приказваше Боко 2, му вярвах в кавички. Да. Сега, ако ми позволите, ще разкажа една история кратка. Когато бях млад войник, още не бях положил и клетва. Имахме кино в поделението. И в това кино оползвахме за срещи, общи, така, с колективи, с изпълнители, с... беше така като общо помещение, голямо, киносалон. Поделението се викаше 50-540. И на това, на това събрание, или как да го наречем, среща, се разглеждаше един въпрос. Неизпълнение на заповед от един млад сержант, който не по случайност носеше фамилията Семерджиев. Млад сержант от друга рота, не от нашата рота. И този млад сержант му оставаше до уволнението може би една седмица. И не беше изпълнил заповедта да даде отцепление на едно място, където друг новоизлюпен офицер беше му издал, защото войските, които са превеждани, беха ракетни. И трябваше всичко живо да се даляга по земята, да не се гледат. И какво мисли стана? Аз очаквах, че генерал Семерджиев, както сигурно е починал в момента, тогава беше начални щаб, и често идваше в поделението, даже се е състезавал с войниците и беше в много добра спортна форма. Очаквах, че генерал Семерджиев, понеже той беше чичо на този млад сержант, ще го защити. Обаче, уви, този войник го вкараха в дисципа, господин Боко 2. Дадаха му ефективна присъда, 2 години. И когато аз се уволнявах, 68-ма година,
той дойде да си дослужи тези 6 дена, които му оставаха до издаване на заповед да изслужване на военната служба. Така че не дейте да осквернявате името на генерал Семерджиев, не дейте да говорите работи, които сте чули или са ви казали да говорите по телевизора. И от тук нататък ще ви припомням този случай за генерал Семерджиев, който тогава не се намеси като началник щаб на Българската народна армия, а неговия внук лежа две години в... Не внук, а лежа две години в дисципа. Да, благодаря, благодаря. Да, така. Има такива примери. Имаш много да едно време. А този не е... Младия Семерджиев, татуирания, не, няма връзка с Семерджиев. Те писаха няколко медии, ама това беше фалшива новина, че имат връзка с този стария генерал. Този младия Семерджиев, той там живее, той нагоре в квартал Лозенец. Няма връзка с този генерал Семерджиев. Така че, спокойно. Да? Да. Ало. Да. Ами Андрей, аз съм Бохо 2. На този Бохо 2 искам да му кажа следното нещо, защото съм засегнат, имам право на отговор. Да, да. Господин, а не господин Другарев Григоров, няма никакво значение дали е внук или не внук. Такава беше информацията. Но факта убиха, ти сам каза, Милен Цветков, тия две... Млади жени ги убиха и този човек още втора година не могат да го осъдат и да вземат решение. Тодор Живков 2 ще ти каже, че в България не конституции да сменят и закони, няма никакво значение на кой е син. Затова, има много голямо значение, защото кой на кой е син. Внука едно време на Тодор Живков ли сина му фърли една журналистка от 9-ти етаж, замина. В България има прекрасни закони. Аз съм и една част от кариерата ми мина там. Има прекрасни закони, конституция, но само, че закона трябва да звучи за Бохо 2, трябва да зависи за Тодор Живко 2 и така. А на другаря енергетик, защото той много ми вярвал и все, той ми е вечната опозиция и вечно искам да му кажа. С това неговия шлем на Първанов и за енергийната български Андрей, ти си млад човек. Не, да. Между двете четения на бюджета, що той ме атакува, как трябва да правим 5-та белина и 6-та белина и в България всяка година юли месец дигат тока. Не ще го дигат. Андрей, ние миналата година получихме от Европа 2 милиарда лева по програмата за развитие и еди коя си, защото не сме си направили докладите и отчетите. Румъния от 19-та година е получила 47 милиарда и ще получи още 50 милиарда евро. И като получите 2 милиарда евро, между двете четения Василев беше много... Вземете го проверете. Първото правителство на Кирил Петков, Първанов, а този Първанов, извинявам се, то няма разлика, Първанов, Радев. Радев им прихвърли първата седмица 1,3 милиарда да покрият разноските на БЕХ, Андрей. Да, да. Знаеш кое е българския? Енергиен холдинг. Всяка година, 22-а и 23-та, има по 800 и 900 милиона лева за БЕХ. Андрей, в дупката до ноември месец, до декември, знаеш ли колко е тази сума? 1,8 милиарда, 2 милиарда, където дойдоха от Европа, сега отиват. Ако ни платим на БЕХ, на този голям Тодор Живко от 2, дето как без енергийната система загиваме, без гъста и трябва да им платим 2 милиарда, защото пак ще фалира и онзи Бохо 1, 12 години всяка година по 700 милиарда им даваше, че ще закрият ТЕЦ София и БЕХ. Те е празни тикви. Ох, не знам тук енергетиката дали да обсъждаме, но там става въпрос за големи суми, за големи средства. И ще ви кажа думите на един друг мой приятел, който като почна работа преди 10-12 години в НЕК там, в БЕХ ли някъде, то нямаше още БЕХ тогава. И вика, тук много трябва да се внимава с нулите, защото
много опасно. Вика, дали ще са милион, 10 милиона, 100 милиона, 1 милиард, вика, за огромни суми става въпрос, много трябва да внимаваш нулите, колко нули пишеш, защото винаги те изненадват тия цифри, за какви цифри става въпрос. Трябва хубаво да броиш. Обаче, така, да се върна за първо да кажа, че за проруските медии това пък това беше най-голямата глупост, която чух днеска. 90% от медиите в България са точно обратното. Про-натовски, про-американски, про-европейски и така нататък. И само около 10% са проруски. Така че и Канал 1, и BTV, и Нова, и всичко е твърдо е про европейско, да кажем. Айде да не казваме про американско и про натовско. Твърдо, твърдо, нали? Това е въобще... Друго няма какво да се каже по въпроса. Слава Богу, БНР-то, Българско национално радио е много качествена медия, много независима и с много разнообразни новини, които човек даже няма откъде други да чуе. И те наистина поддържат много висок професионализъм. БНТ-то също, малко така на моменти се пропукват, в смисъл, че се подават на официалната власт. Така. И то е естествено да е. Подават се малко на официалната власт, която е в момента. Но иначе и те така са сравнително безпристрастни, опитват се да бъдат. Да, каквито трябва да бъдат, да. Абе, понеже днес дадаха, че са прави палатков лагер пред паметника там на Съветската армия да го пазат. И има няколко палатки вече направени и майчето е там в организаторите. Майчето Манолова, чиличката Майя, както казва. И аз понеже така си я харесвам и ми се ще да се взема една така двойна палатка, така от тия по-скъпите, нали? И поне с 3000 мм воден стълб защита, да не вземе някой порой да ни намокри там. Имам и 2 литра джони тук под ръка да видим да направим там точно така. Една палатка да сложа и да поканя и майчето вътре и затова все още са чуда. Давай. И затова питам какво ще кажи по въпроса. Отивайте, сега е момента. Лято е, един такъв хубав пикник там, лагер ще си спретнете пред паметника. То да, не е лоша идея. Ама лично аз за това паметник няма да ходя да го паза. Ама идеята да се направи така лагер някъде в града звучи много интересно и примамливо. Да. О? Да. Андрей, радвам се, че ми казвам Живко Желев, ще обаче. Както обикновено, откакто се включих в твоето предаване, се наслушах на невероятно едни и същи, повтарящи се рефрени, скоби глупости от едни и същи изказващите. Аз се включвам за първи път в твоето предаване, не казвам, че ще бъде и за последно. Да. Преди малко говорихме за българските медии. Тоест, ти говореше преди малко за българските медии и за това каква информация получаваме. Имам предвид телевизионните канали, официалните телевизионните канали, БНТ, Нова телевизия и BTV. Нали, това са официалните. Да. Андрей, ти да си гледал в последните примерно 3 месеца съобщение от някои от тези 3 телевизии, как върви живота в Финландия, как върви живота в Швеция, как върви живота в Дания или в Норвегия, как върви живота в Швейцария, как върви живота в Австрия? Австрия от време на време я споменават, но общо взето в отрицателен. Какво гледаме тогава
господин водещ. А, точно така, точно така. Това е голямата мъка. Гледаме все по-лоша и все по-лоша продукция, да го нарека. А, поне това БНТ-то не го правиха на времето. БТВ-то и Нова започнаха. Катастрофа. Първа новина. Пожар. И сега пък за това домашно насилие. Тук е случай. Там. Не знам си какво. Протести. Ей, то просто пускаш така. Половин час. Само негативна информация. А, никаква информация. Ари, БНТ-то има така някъде към 15-та минута. Почва външните новини. Значи аз даже по едно време се бях научил, просто пускам БНТ-то не в 8, а в 8 към 8.15 направо, да ги прескоча всичките тия глупости, защото той Евгений това много пъти го е казвал. Катастрофи, това то всеки ден има, сега какво да ги говорим. И направо пускам към 8.15 вечерта и да видя международните новини, защото така те БНТ-то все пак следят малко повече. И после нещо по-разнообразно, някакви новини, ако има. Но и там, да, международните новини, те ще кажат пак за някакъв пожар в Гърция или за Австрия, че няма да вдигне ветото срещу България за приемане в Шенген или нещо е такова. И нямаме, да, наистина нямаме информация, нито как върви живота, така много е хубаво, така да се разчупат медиите в това отношение, ама дали ще го направят. Но и канал едно станаха много зле, дано някой да им каже да си вземат пулка. То това, как се казваше, черна статистика, черна хроника, няма смисъл полицейските сводки да ги пускат по новините всяка вечер, нали, по най-гледаното време. Няма смисъл. Ало, да. Андрей, да. Много съжалявам за трети последния да, път, да. Няма да се обаждам, ти сам се опровергяваш. Живко, ева на Живко. Той ми да. Вече ми опонент, пори много пъти, човекът ти го каза. Да сме чули нещо за Швеция, за Германия, за Англия, нещо цивилизовано, не. Катастрофи, малтретирани, Русия, какво направила Украина, как Украина почна войната, как Украина се взриви сама. Не. И ти ми говориш, извинявам се, не мога да няма право. Момент. Да. И говориш как медиите какво правили. Андрей, направи си един труд. Пусни Евроком, пусни да. ГАП, пусни телевизия Алфа. Военно канал, държави на Министерство на отбраната ни прекъсва. Само руски филми, руска речи и тату и еди какви си. От тази по-горе. И да още повече да те опровергаем. Но БНТ ни говори, Андрей. Волгин стена за смях на цяла Европа на целия свят. Правдивото радио и честно, пощерно. Можете се да е? Да. Волгин е малко така изключение в този смисъл. Така, в БНР-то. Ама колко човека гледат Скат Алфа и там какво беше, колкото гледат и нашата телевизия, в смисъл доста малък процент от зрителите, това са такива кабеларки им викат на тия телевизии, не са национални телевизии. Да? Да. Ало? Да. Ало? Абе стига то... Гълъп ли, гургоница ли, гадава ли, си го само не го заслушаме, бе. Този човек има ли мозък в тиквата? Не, аз по-скоро забележката ми към Гълъп не е друга ми, че нахвърля много теми. Винаги така нахвърля малко повече теми и аз самия се раздвоявам и разстроявам, нали, после по коя тема да коментираме. Просто... малко по-конкретно да е по някаква тема. Защото сега ще ви разкажа много интересно за движението още от ОДЕВИ, с това, което започваме в Германия, в Турция, в Европа, как е и личните ми впечатления. Okay. Да? Ало! Само две поправки на Гълъб. Значи първо, тату отдавна ли са ги пускали? Не знам какво се е случило, емигрирали ли са, обърнали са резбата ли, не знам какво.
И второто, което е, няма хималайска мечка. Има малайска мечка, без хи. И тя е най-малката мечка. Да знае вече от тук нататък да казва малайска мечка. И тя реве най-много и най-силно според размера си. Айде, чао. Да, добре, ето. Точно конкретни данни. Точно преди 20 години изграха някъде. Аз бях в Германия, първото ми посещение, 2002 година и трета. И тогава си бях взел една касетка, още имаше на тату. Ги слушам, много интересно. Аз пък като чуя тату, се сещам за Германия. Защото там 2 месеца ги слушах тая касетка с първия албум на тату. Тия 2 момичета руски. След това изчезнаха нещо и май извадих още един албум. Ама той ония хит, ония албум беше голям хит, нас не да гонят, който се казваше. И аз само като чуя някоя песен от този албум, ви казвам, се сещам за Германия. Така, за движението и за наказанията в Германия, сега и в Европа, да и насякъде, там са много жестоки. Сега, каквото е да си говорим, нали, хубаво да има жестоки наказания и големи глоби, обаче тая немска работа с тия блиц им викат, с тия камери, дето снимаха. Това преди 20 години ги имаха, ние тук не бяхме и чували. Върви си някъде, никой ушки не виждаш никой, оп, так, виждаш една светкавица срещу тебе, изведнъж, айде, 50-100 евро, пък тогава бяха много пари. 50-100 евро, сега не знам колко станали глобите. Излизаме на магистрала, ама се включваме с така доста, с ново момче, с доста по-висока скорост и той так снима го това блица. Аз не го видях този блиц, светкавицата. И той вика, ей, сега какво ще стане? А той шофьор, професионален е той. Вика, сега ще ми вземат книжката за не знам си колко месеца, вика, как ще работя. Ама не, много е жестоко там. Значи те просто до степени ти позволя да се отпуснеш. Сега хубаво, нали, не е хубаво да се кара с превишена скорост, ама ти през цялото време си като някакъв Big Brother. Не знаеш кой откъде те следи и какво става. Сега един, примерно ще се отпуснеш там, ще натиснеш малко повече. Хубаво, не е хубаво, ама сега трябва ли 5000 евро да ти праснат глоба, примерно за... Много са високи глобите. И това си е направо нацизъм. За мен си е нацизъм. Ние сега тук на Балканите не сме свикнали с такива работи, с такива строги правила. Хубаво, живи и здрави да са, да се глобяват, да си поддържат държавите, нали, хубаво поддържани, с висок стандарт, обаче тя, неща са много жестоки за мен. И сега веднага пък ви разправям в Турция как е. Миналата година бях за една седмица. Аз си карам внимателно така. Все пак внимавам, чужда държава. Ама гледам турците така, бая смело махат нагоре-надолу, бая километри, хвърчат. И карам. И вече на излизане от границата, вика, имате глоба за превършена скорост. Вика, моли, и сега тук някакви 50, 100, 200 лева, кой знае какво са ми сложили. И отивам на каста, вика, трябва да си я платите. Лев и 50 глоба. Викам, това викам, да няма някаква грешка. Не, лев 50. Значи, примерно, превишил съм някъде с 20 км. Така, бях превишил доста. Обаче, какво са измислили турците? Мънички глобички. И си ги плащаш. Значи, левче тук, 2 там, 5 там. И много ми хареса. С лев 50 глоба. Аз не бях чувал така глоба по пътищата за нарушения. И до мен един чужденец беше и той, не го разбрах какъв беше, плаща, ама гледам го, 100 евро извади, викам, ти какво си направил, бе? Аз викам, ти за какво нарушение си извършил за тия пари? Вика, не, аз от цял месец, обикалях Турция, и това са или 3 месеца ли каза. Значи, представете си, той всичките му нарушения там за един или за 3 месеца беше, всичките му нарушения така по левче, по 2, по 3, пак да повторя, и 100 евро, 200 лева, екстра работа. Всички доволни. И хората доволни, държавата доволна. Да. Здравейте. Да. Втори път си обаче. Да. Аз за къла, освен положително, нищо не мога да кажа. И той е човек, който си каза, да, бил съм секретар на МВР и пожарна, така да така. Един точен хубав човек. Него се в София, например, пример дава за София, искат управата на Софийския градски съвет,
искат да демонтират паметника на Съветска армия и да се премести там, където до КАТ. Това е на бившата Благосветска дружба до отел Москва ли беше, как беше. И там, там е шеф Вежди Рашидов. Вежди Рашидов, да. Аз също преди още с... Да ни кажа, че имам приятел, който ми е Христо Марков, още преди 12-13 години потекли тази инициатива. Не да се разруши Альоша. Не да се разруши. Да се премести до братската могила. Ева направа на софианци, тя винаги... Защо не сме... А пък ние вземем тази идея при тях. Те ли са по-умни, ние ли сме по-прости или нямаме... И сега тия... Лявата партия прави палатки. Ти палатки, бе, той е паметник. Не да се разруши, нека да остане за малото поколение да види какво са правили на времето. А, да, благодаря. Абе, аз за ония съветския паметник предложих, писал го по няколко медии, да махнат просто горните там трима човека деца с единия с автомата и две жени ли са и да сложат нещо друго, да сложат. Самия паметник е много красив. Самия паметник, така каменната му фундамента, основа е много красива. Ако, са, ако направите си експеримент, така закрите горната част на паметника и на някоя снимка и да видите колко самия паметник колко хубаво стои. Просто да я махнат отгоре тая група, даже нищо да не слагат, е така да го махнат и идеално ще стане да си стои там паметника, самия камък да си стои, толкова. А иначе няма как да се, айде сега да не почваме и тая тема, че за паметниците, че вече нахвърляхме не знам колко. Ало, да? Ами Петър Мечев е виновен за тази тема. Сега, айде ще махнем онези дето седят на върха на паметника на Съветската армия. Да. Ами тези дето са долу, тях трябва ли да ги махнем? С мотора, с кухи, ами, те паген, тях може... така нататък. Не, тях... Ще останат ли? Те могат да останат, според мен да останат, защото не се виждат отдалече, не се натрафат, тази се вижда от Цариградско шосе, се вижда. А тия долу не се виждат, така виждат само като тиш на място. Те да си стоят, примерно, те да си стоят, долните групи, само горе да махнат и да сложат там някаква топка, нещо, смисъл, някакво кълбо, нещо кръгло или някакъв, ай кръст да не казвам, да не се чуто, ще стане. Нещо, може да се измисли така някаква декорация. Или както шипка е оформена, аз не мога да спомня сега в момента, тя... Не, тя няма отгоре нищо. Нещо може да се измисли по-интелигентно, нали? Да не става въпроса, бе, бутаме, запазваме и намерете така някакво решение, дето. Може би без толкова конфликти да се измисли нещо. Да? Ало? Да. Аз имам предложение за нашия паметник. Значи, махаме мушапката и му правим една прическа, няколко така, тръка за косми да му стърчат. Слагаме му една брада. Като хипи. Махаме мушмарите и му туряме един свитък АБВ в ръцете, в ръката и това е. Паметник готов за просвещението. Айде, чао. Добре, супер. Благодаря за идеята. Така. Да. Ало. Да. Григоров се обажда, може по телефона само да разговаряме, защото предаването е отвратително. Значи разговора, който предавате, е толкова накъсване, не искам да го коментирам. Картината също. И по двата начина пробвам и става. Когато някой работи против вас, го използва много умело. Искам само да отговоря, доколкото разбрах от... философия на енергетик, който коментираше издама за турски поток, не за турски поток, а за южен поток и така нататък, големи шлемове и това. Той знае ли в момента, че тази тръба, която отива към Турция, преди това минаваше през България, тази тръба и ние продавахме гъста на Турция. Сега обаче държавната фирма Боташ, държавната фирма Боташ в Турция, ще строи още една тръба. И какво стана, господине философ? Дали тази газ, която получава Турция, мирише на нещо и те не я използва, защото няма била руска,
тя си я продава на нас с една солидна наценка. Е, не мога да разбира кога ще ви дойде акъла, че в търговията има интереси. А в политиката, какво да ви кажа, там са направо, как им казват на тези, които не разбират и сега се учат. Професионално учебен център или какво е нещо. Лошото е, че ние плащаме. Да, да, да. Ами... Ало, да. Вече път се обажда Мечев. Аз господин Пекоров много уважавам, компетентно лице. Абсолютно прав е. За мен не е важно дали е турска или руска, въпросът е да бъде ефтино и аз да консумирам ефтина газ. Разбира се. Аз моят блог в Стамбулиски и апартамент живее в Пловдив, но той е газифициран, синиран. За мен е важно да бъде ефтина газа. Кой е продава, кой е открива, няма значение. Благодаря на господин Григоров за точните думи и коментари. Благодаря. Да, да, той винаги много важна информация дава, конкретна и интересна. Да си довърша още малко пък за Украина, да ви кажа, като бяхме преди, пак преди 20 на години, е било тия хайвани горките и всяко им се случи с тая война. Спираме на първата бензиностанция, вече сме влезени в Украина, смисъл там някъде по-навътре към Одеса. И хващам аз това за зареждането, тък, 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 няма никой, не пуска бензин, викам, коста, коста, не пуска бензин, следващото пак не пуска бензин. И там хубаво, че имаш един местен с нас, вика, отиваш първо да си платиш, казваш колко ще зареждаш, плащаш си и те ти пускат. В смисъл казвам, зареждам за 20 лева, за 50 лева плащаш, пускат ти толкова бензин, ти си го наливаш. И що го правиха? Това явно, защото наливат. Там и заминават без никой да плаща. И това така на впечатли, този начин на зареждане, сигурно и до ден днешен си е така. Защото иначе как ще се оправят с тия, дето не си плащат и изчезват. И другото интересно, точно в тая връзка, отивам тогава, нямаш телефони GSM, отивам в Централната поща в Киев. В Киев, там в Централната поща, а центъра на Киев е точно като София. Ма тия сградите там, Министерския съвет и президентството, те са строени по един образец. Отиваш в центъра на Киев и гледаш нашите сгради в центъра на София, тия сталинските. Помпозните с големия камък и с... Така, там някъде беше и Централната поща или... Влизам да говоря в поща, не мога да почна разговора. Вика, сега за колко минути ще говорите? Викам, аз ме пита, викам, откъде знам колко минути ще говоря? И там предварително си плащаш, примерно за една, за две, за пет минути колко ще говориш, плащаш си и отиваш да говориш. И като ти свърши там минутата, три минути си плати отсък, разговора прекъсва. Та това са особености на украинската държава, украинския характер. И тъмън малко се бяха поуправили от тия всичките неща. Тръгваме да търсим кафене в Киев. И то в 10 часа сутринта, нали не е в 7 или в 8 часа. Центъра на Киев, те такова понятие като кафене няма. Ние тук с нашата ориенталска психика на всеки ъгъл кафене, брех вървим в този Киев някъде да пием кафе, няма, тук е затворено, там затворено, ресторант, някакъв ресторант, ма то това е ресторант, не знам си какво, няма и така кафене, както ние го разбираме, да седнеш някъде да пиеш, нямаш, не можахме да намерим. А това беше, нали, пак да повторя, това беше някъде около 2000-та година. После се поуправиха малко, аз и 2006-та ли, не и 2008-та ли бях пак за малко в Украина. Два пъти съм ходил. Тъмън са бяха поуправили така едни модерни американски, да ги наречем, заведения за бързо хранене. Това, онова, там имаше вече по центъра в Харков, в Киев, тия големите градове. И тъмън са бяха поуправили, а и сега вече няма оправяне. Няма оправяне. Украина замина. Какво ще става, не знам. Там на колко ще диват, как ще... Кой ще управлява, кой ще... Ама, така. Ало, да? Ало, да? Ало? Да? Тук
в капана на кишето на пете улици, а не на пете кишета. Тук е кишето на пете улици. Ага. Най-хубавата железария, където вече имаше отпили мляко, да, повече дреболи, да, но имаше много неща, я направиха на кафене. И сега стоят двама човека отпред цял ден. Собственика и някой друг, и аз едни някой. Вечер са пълни, вечер това заведение са пълни, но за тази железария там в капана много хора тъгуват, защото беше удобно в центъра, много хора им върши работа. И то вече не остана и къде да вземеш такива по-набързо строителни материали, нещо части, ако ти трябва. Трябва да ходиш чак до тия големите вериги, а тази железария в капана беше много удобна, но за съжаление превзеха, околните заведения превзеха и нея. И ни други по-малки имаше. До понеделник пазар имаше една железарийка, затвориха и на Жан Жорес имаше една железария и нея затвориха и просто центъра останахме без такъв магазин, а е много необходим. Да? Андрея, много се извинявам на всички зрители и най-вече на теб. Ти изтрайма само една минута, защото Григоров... Да, не, приключвам се, да. ...прекалява с моя Боку и с не. Ние някога с тебе в това предаване да сме говорили за Южен-Северен поток или нещо. Григоров, чуй го, другарю. И на Петю Нечев, благодаря му, че изказва такова мнение за мен, но няма да се съглася с него. Аз ви казвам, че до края на тая година трябва да платим 1,8 млрд. На Булгартрансгаз, газ, тези всичките пари, 90% отиват в Русия. Има и 900 милиона на бюджета. Това са 2 милиарда и нещо, което получим от Европа. Нима за това, ама няма една минута ми... От Европа отива в Русия. Една минута имаме и съжалявам, ама приключваме и да пак да кажа с това, което... Лично го чух от една седейка преди два дена. Вика, трябва да се популяризира това. Обръщам се и към другите медии за тая поправка в член 343. Защото хората изведнъж не се изненадат и да настане пак шок и ужас, както винаги. Че ще се отнемат автомобили, това вече е официално решено, прието, просто съдите няма какво да направят. Идва там случая, другиран, вече пише в закона, пише отнема се автомобила, край. И така че да се внимава, да се коментира това нещо, което може да го коментира, за да няма пак изненадане и да няма пак излично напрежение. И така, ами довиждане, септември месец, живот и здраве, ще се видим отново. Довиждане.